Здравейте, приятели! Днес ще пишем Надя. Добре. Слушалки. Никога не използвам такова. Пак е също. Аз не използвам такива неща. Защо? Добре, тетрадка, но тези неща... Ау. Днес ще пишем Зои. Зои. Я да видим. Много си пасва с Зои. Да, много добро. Сега ще пишем Руми. Къде си Руми? Сега ще пишем Кей-поп. Добре, сега ще пишем Hell yeah. Добре, това е за днес, но чакайте и едно. Теди бер. Теди. Добре. Това е гигантско хубаво. Добре, Теди. Да.